И в крайна сметка видях, че видеото е много голямо. Затова ще го дам на пати в флашка, да ви го прати като сте на линия, даже ще ви напиша. Да си влезете с както тя да ви го прати. Да, казвах, че много се бях ядосал на тим лидера си, защото не, че се бях ядосал, ми викам, сега за какво. Тръгваме, нали, вие ме знаете аз колко обичам да тичам или да си правя спринтове. И тръгваме първо за влака за там. Ние бяхме в Град Рамзи, се казва. Тръгваме първо за влака за там. И той вика, чуваме някакъв влак. Бързо, това е нашия влак, тичайте! И ние тичаме, отиваме, не, спокойно, още 10 минути. Добре. После връщаме се вече, нали, ще се връщаме в Саутхемптън. Тръгваме и аз следвам хода. И те не ще говорят напред, мен толкова ми е омръзнало да говоря вече с хора, че стоя така отзад и си мълча и си мисля някакви работи и си хода. И по едно време нещо с какво се оглеждам и чувам рън! И обръщам се и те бягат. И аз така, стига бе! И тръгвам аз. Аз бях, не знам за какво не си взех раницата тъпата, ми си взех тая чанта от България, дето ми е. И тичаме, тя ми се удря в краката и тежи, защото си помъкнах 1000 бутилки с вода и с такова, накрая нищо не пих, защото нямахме време. То не, че да не ми се пиеше. И тръгваме, тичаме, стигаме там. Спокойно, още 20 минути. Добре, айде. Сядаме там, стояхме. Пребрахме после, ама иначе е голям, и двамата бях големи пичове. Той беше от Холандия, тим лидера, и втора година бизнес менеджмент. Един тъпишон, нисък. Аз викам, то като ходим, аз съм най-висок от тях, те някакви ходят така с двата пишона. Като гъбка търча над тях. И такова. И добре, че не ходихме тримата по вратите, защото щеше да е много смешно. И такова. И да. Още. Беше една пък му отваря, защото аз, нали, тя вратата, както къща, беше насам и тук, нали, не се вижда като отвори жената кой е. И аз бях тук така в градинката от тази страна. Защото после, нали, щяхме се разделяме, не се разделяме, щяхме друга улица да го изчакам него. Той другия си говори с някой друг и аз го чакам. И такова. И стоя, нали, и само, нали, го виждам, защото той е такъв, нали, се шегува с хората, нали, да ги спечели, това да го харесат, нали. Тя жената отваря цялото клип, нали, той е някакъв, здравей, нали, здравей, не е ли много тъмно за очила? Това не са слънчеви очила, ясно ли ти? И му затвори. И той е такъв, моля? И аз, и тъй, че била някаква стара, аз не я видях, ама я чух. Да. Забавно е. Ние постоянно сигурно 100 човека съм говорила. Аз трябва да се записвам, трябва да си вода някаква статистика, с колко си говоря. Сега да си спя. Сега ще отида да си взема пакета. Видях, че е пристигнал. И ходих по-рано, ама. Сега трябва да си суша. Аз ще правя чанта, да си суша и плакам. Ще отида да си направя по-подробно, защото той ми каза, че вие какво си. Знам, не знаеш какво говориш, добре ти се получава, само че като се притесниш и ти се объркват нещо думите. Защото дори да не се притесна, защото говоря за едно, после не си сещам какво следваше и продължавам нататък. И после като се досетя, го слагам там. И той вика, така, нали, ги объркваш тях, пък ти се объркваш, не дей. И сега ще се напиша, нали, някакви стъпки, които следвам. После 12 часа трябва да съм там. Ще имаме има пица ден днес. Всяка сряда от 12 има пица ден. И ще ходим да ядем пица. После, че вчера не ядох пица, но няма да ми се отрази толкова за тази работа, като гледам. И после ще ходим
Не знам и аз къде. Друг град, който е много хубаво, защото така много ви обичам, много целувки. На малкото диване също. И така. И между другото ще кажа нещо, ама няма ми се скарате. Ако днеска мине добре, мисля да си започна фулта. Защото няма да ми пречи на университета. Прегледах си таймтейбъл, програмата. И няма да ми пречи на университета. Пък ще печеля някакви повече пари, няма нужда да им праща, защото сега не искам да им праща. Достатъчно голяма съм да си взема живота в моите ръце. Няма да ми пречи на университета, няма да ми пречи на живота, не се безпокойте, аз даже ми е много приятна тази работа. Да мъж ще отслабя. Ще направя някак задник, защото сега е малко мускулна треска назад. Така че да, много ви обичам. И така. И да, лека нощ. Не знам кога ще го гледате, лек ден. Да, айде. Обичаме.